Ladies and gentlemen, welcome to the Bulgarian Voice Show. We're live from Toronto, Canada, every Sunday at 6 p.m. on the waves of Chin Radio, frequency 1540 a.m. You can also tune in live from www.chinradio.com, or you could get the app for your iPhone or Android device, so you can always stay up to date with news and events from Bulgaria and the Bulgarian community in Ontario and Canada. You can also listen to us anytime at www.bulgarianvoice.media or join our YouTube channel. My name is DJ Seconds, and I'll be hosting today's show. And without any further ado, let's jump right into it. Своя пето принесещо, разнася мали и трамвая, гърми обещава дъжд, аз какво да обещая, обичам те до тук. Обичам те до тук, до този мазко, тази вече съм един човек. От трасите излязвам, обичам те до тук. Обичам те до тук, до този път, до тази кара, до този миг и звук, до розата на светофара. До ъгъла на тротуара. Че съм ставал друг за този писък на спирачки. Обичам те. Обичам те да започнем. Така. Какво става, guys? So, today I'm going to be talking about things in Bulgaria that I can't get used to, no matter how hard I try. Hopefully you guys understand. I still love Bulgaria. Добре, така. Let's start. So one thing I can't get used to is the billboards and how uncensored the billboards are. You will see naked people on the billboards, or almost naked people on the billboards. And every time I walk on the street and I see one of these billboards, I literally just stop and gasp. Like, literally, I'm not that exaggerated, but it still shocks me a little bit when I see these billboards, because I remember in London, when the mayor of London actually had one of the pictures of a woman in a bikini removed from the underground, because apparently he deemed that as being very inappropriate. However, there is no such censorship here. Everything is just out, like everything is just literally left out to the people, like to the horror, you know, people. Everything is literally just out. Everyone can see everything and it's
cannot get used to the lack of a queue. The queue, I love queues, queues, orderly queues, lines. I like lines. When you arrive here in the airport, you will realize that there's no such thing as a queue. People are just there. There's just a bunch of people and everyone's just going to be served. Everyone's just going to be served. And you don't know where your place is, you don't know where you are. You're literally, your mind goes to survival mode. You're literally trying to get the best shortcut to make sure that you get served first. Coffee machines that are pretty much everywhere on the walls. Like there's a coffee machine like on the pavement. I still can't get used to that. You're making your way anywhere and there's a coffee machine. And I got myself a hot chocolate the other day. So convenient, absolutely love it. It's so interesting when you move to a different country. Like your eyes are open to so many new cultural habits and you also learn so many more things about yourself and you do have to question why you do things as well. Най-хубавите български песни само по български глас. Вашият глас. Member for Mississauga Lakeshore. Mr. Speaker, I rise today to honor an incredible team, Dr. Iggy Caniff and his wife, Mrs. Dee Dee Caniff, longtime residents of my riding of Mississauga Lakeshore.
When Dr. Kanev arrived from Bulgaria in 1951, he was nearly penniless and did not speak any English. Through exemplary hard work and a strong entrepreneurial spirit, Mr. Speaker, Iggy has since become one of Canada's most successful real estate developers and a patron of the sport of golf. In recognition of his business achievements and philanthropic efforts, Dr. Kanev has received numerous high honors over the last 65 years, among these prominently the Order of Ontario. 8 years after arriving in Canada, also from Bulgaria, Didi Kanev founded the Ignat Kanev Charitable Foundation in 1986. Didi Kanev is a community leader in her own right, Mr. Speaker, who tirelessly champions the arts, local charities and hospitals, and health and social services. Mr. Speaker, I would ask all members of the House to join me in honoring and acknowledging the truly remarkable and inspiring achievement of Dr. and Mrs. Kanev. Thank you. BulgarianVoice.media. За записи на минали предавания. BulgarianVoice.media. За обширни репортажи, интервюта и предстоящи събития. BulgarianVoice.media. Слушайте ни. Беше тихо в нашите сърца, беше тихо в очите притворени, и стояхме с тъжни лица, и се вслушвахме спомена, но дочувахме само една. Тихо тъгуваме аз и ти. Над морето изгрява деня и блестят върховете на мачтите. Кораб вдига отново платна, да отплува с вятъра. Плътната белена тишина. Здравейте, скъпи слушатели! Вие слушате Радио Български глас. Много на вълните на Радио Български глас. Български глас е отново. Уважаеми слушатели, вие слушате редовното предаване на Български глас, което се излъчва всяка неделя от 18 часа на вълните на Чин Радио. Качеството на образованието е тема, която следим с особено внимание, защото за нас е важно да показваме добрите практики от света. В следващите минути ще ви срещнем с Дарина Донкова и нейния син Теди. Двамата се преместват в, да живеят в Канада, след като Теди завършва 8-ми клас в България. Те ще ни разкажат за разликата в образованието в България и в Канада и съответно каква е разликата в подхода към учениците. Има като два срока или два семестра, ги наричат тук. Обаче всеки семестър има различни часове. Например, този семестър аз имам френски, английски и политика. И повечето деца в 11 клас имат и четвърти час, но аз имам свободен час, защото имам достатъчно кредити да си позволя това. Тук системата е, трябва ти 30 кредита, за да завършиш училище, като high school. И всяка година получаваш по 8 кредита и вече 12 клас ти остават два празни часа, които мога да са ти празни, да си подпомагаш 12-ти клас курсовете, които са ти много важни за кандидатстване, или някои деца взимат допълнителни часове, за да подпомогнат отново кандидатстването. Но аз
Получих 14 кредита за 9-ти клас, което ми позволява да взема вече свободни часове още от 11-ти клас. Защото нали съм учил около 14 предмета в България, а тук учат по 8 година и така получих допълнителни кредити. Тук има много групова работа, проекти, презентации, където в България никога не ми се е случило да правя такива неща. Тестовете не взимат толкова голям процент от оценката. Най-важна е отборната работа. И във всеки клас ти раздават едни листа в началото, където казват, например, знанието ти е 20%, екипната работа 15%, не знам си какво още и така. Не е само знание, както в България по принцип е. В общи линии много е важно тук доброволчеството. Повечето деца правят повече от тези изискуеми часове, защото се гледа от университета колко часа са взели. Като си търсят работа, също много е важно дали са изпълнявали доброволческа работа. Така че им е важно и те самите свикват. Нали? На всички нива е развито доброволчеството, явно още от училище, от по-малки ги карат да доброволчестват. Имат ли значение отсъствията за завършването на образованието в Канада? Тук отсъствията въобще не важат. Като деца, например, сега през зимната ваканция хора до Мексико, до Карибите, до Штатите, просто е така за ваканция. И когато се върнат, родителите се обаждат на училището и те им дават една синя бележчица, която представят. И това им извинява всичките отсъствия. При отсъствията по принцип, когато отсъстваш в учебно време и не си на ваканция, ти извинят в къщи да предупредят родителите. И това общо взето няма никакво значение колко си отсъствал. Целта е главна безопасност на децата. Не ги интересуват децата дали ще са в училище, просто защото ако отсъстват дълго, те не могат да си вземат кредита. Имат непрекъснато проекти, така че е в техен интерес да присъстват. А когато отсъства, просто трябва да се обадиш в училището, да кажеш, че ще отсъства. Ако не се обадиш, от училището ще ми се обадят да проверят дали си е вкъщи или нещо е станало. Целта е главно безопасност. А как стои въпроса при по-малките ученици? Положението е малко като в детската градина. Нямат учебници, нямат тетрадки, имат айпади обаче, когато имат час по технологии. Имат играчки, главно лего, такива неща. Излиза се навънка непрекъснато. 3 пъти на ден ги извеждат, като спират да ги извеждат, ако е под минус 19 градуса само. Друго много ме впечатли, че часовете тук имат нива на трудност, което децата тук много, много им помага. Например, децата, които не искат да отидат в университет, взимат по-низките нива. Например, който иска да направо да работи, взима Apply, има Academic, University, College. Разкажи ни каква е ролята на технологиите и на компютрите във вашето обучение. Имаме, например, 5-6 подвижни колички с лаптопи, които ни раздават в часовете, когато трябва да правим есета или проекти за презентация. Имаме iPad-и, които ни ги дават в определени часове, най-вече ни ги дават в английски и в френски. Тя ги използваме да отидем някъде в училището и да се заснемем как презентираме. Това е ако деца се притесняват да презентират пред класа, отиват с близък приятел да ги заснеме. Много често използваме телефони за игри. Учителите си създават техните викторини за съответния предмет и така играем игри като забавни игри в часовете. И в библиотеката, който няма лаптоп или не си го е взел, библиотеката ги осигурява. Има и настолни компютри. А как избираш и задължително ли е да практикуваш някакъв спорт? Миналата година имах физическо. То, ако искаш, го записваш. Да, само в 9-ти клас е задължителен предмет. Но по физическо нормативите ни бяха нещо като сувалка, не знам дали правилно да го кажа на български, където тичаш от една линия до друга линия, колкото можеш пъти. Но ние го правихме на баскетболно игрище от единия край до другия край. И няма норматив, като трябва да покриеш, например, 50 пъти да го минеш това разстояние, за да изкараш 50%, например. А кой колкото може и целта на това е, всеки път, правим го 3 пъти на срок, всеки път трябва да си подобриш рекорда. Това е единствената цел, която ти е собствения рекорд.
Другите ни бяха лицеви опори, коремни преси, разтягане, като не знам как го обичам. Да, няма значение. И arm hang го наричат, където просто висиш на един лост, колко време мога да издържиш на това. И това е индивидуално, не е важно да постигнат някакъв минимум, а кой колкото може. Да. И отделно изпробват различни спортове. Какво пробвахте? Кърлинг? Имахме кърлинг, гол, ски, бягане, алпийски ски, баскетбол, американски футбол, нашия футбол. Сега много българи в Канада не са доволни от тази система, защото смятат, че е много по-лесно спрямо България. Това до някъде е така. Според мен точните науки са така на по-ниско ниво от България, но пък хуманитарните са доста по-добре. В смисъл учат ги на критично мислене, да анализират, да изразяват собствено мнение, да го защитават аргументирано. Тук, например, в гимназията и въобще и при малките, когато се пише нещо, много строго се наказва плагиатството. Като казвам плагиатство, имам предвид и преписване от съученик. Те ги беше хванал. Ако не е цитирано, се смята за плагиатство. Тоест, той може да ползва материали от интернет, но трябва да е направено като цитат и да упоменат източника. И той беше хванат по политика, мисля, че. Или по-английски. Тук се пише 0, което рязко ти сваля крайната оценка, ако получиш 0. Но Теди му се размина, защото учителя разбра, че въобще Теди не знае какво е направил. Това беше първата година, когато бях в час по-английски за чужденци. Бях с японци и французи в часа. Знаете, в България това е съвсем нормално да преписваш откъдето искаш. Тук си има строги правила. И това е най-големия грях в училище, да плагиатстваш. Няма, никой не ги пита какво искал да каже автора. Искат собствено мнение, дори когато учат някакво произведение, не е задължително да го харесват. Могат да казват, че не ми харесва, въпросът е да се аргументират и да си защитат мнението. Искам да се занимавам с право и тук малко по-сложно ще стане, защото трябва да взема вече бакалавър за нещо, което още не съм решил и после да кандидатствам в law school. Но е вероятно да мога да отида в Англия или Шотландия, там да опитам. И мисля, че училището ми помага, защото ми предоставя часове като политика, канадско и международно право, като има го за 11 и за 12 клас разширено обучение, което мисля, че много помага и помага на детето да реши дали му харесват тези науки или не. И има време да сменя. Както след 12 клас мога да дойдеш за допълнителна година да си подобриш оценките или да вземеш часове, които не си успял предишната година да вземеш. BulgarianVoice.media. За записи на минали предавания BulgarianVoice.media. За обширни репортажи, интервюта и предстоящи събития BulgarianVoice.media. Слушайте ни! Ladies and gentlemen, this concludes today's show. Listen to us again next Sunday at 6 p.m. on the waves of Chin Radio, 1540 a.m., www.chinradio.com or the Chin Radio app. Or listen to us anytime at www.bulgarianvoice.media. Also, check out our YouTube channel, The Bulgarian Voice Show. Would like to hear your feedback. Please leave us comments under our videos on YouTube. The Bulgarian Voice Show wishes you a successful week ahead, and we'll see you next week. This program was brought to you by the Bulgarian Voice Corporation.
вятъра на нежността далече. Ти идваше с тайните на любовта обречен. Виждахме едно небе от нас измислено. Виждахме огъне на вечността. Любовта е по-силна от всичко. Любовта е нашия свят. Любовта е моята магия. Любовта е моят живот. Ти идваше с вятъра на нежността далечен. Ти идваше с тайните на любовта обречен. Виждахме едно небе от нас измислено. Виждахме огъня на вечността.